обучения за личностно развитие, за женски кауч, за ментор, тъй като преди в годините тези неща на мен лично адски много са ми помогнали. Имала съм много такива трудни периоди, в които някак си не съм имала развитие в работата, въпреки че съм работила, нали. Имала съм проблеми с отношенията, връзките. Като цяло, просто много коренно промених живота си, за да стигна до един коренно различен етап, изпълнен с постижения, с любов, с щастие, с радост, с изобилие, но просто в един момент аз спрях да обръщам внимание на себе си, а това е много ключово, да бъдем здрави, да бъдем щастливи, да ни върви във всичко, да получаваме изобилие. И просто реших да се насоча по друг път и това ми помогна коренно да приключа с професията маникюр, защото сега имам други мечти, други планове, искам да помагам на много жени. В един момент ще разкажа повече за тези заболявания. Мисля, че ще мога да дам доста съвети и на жени, които преминават през това нещо. Самата аз се чувствам добре, и физически, и психически. Разбира се, има и трудни моменти, но пак казвам, когато работим със себе си, много трудно нещо може да ни сломи. Надявам се да съм била изчерпателна. Благодаря ти за този въпрос, защото ми помогна да разкажа моята история и да разкажа бъдещите ми планове и това, с което искам да се занимавам занапред. Тепърва ще качвам видеа, ще имам сайт, още малко и ми остава да завърша, да си взема дипломи и така нататък. Даже обмислям да запиша и психология. Общо взето това е за мен. Пак ти благодаря за прекрасния въпрос, който ми помогна. И това е от мен.